лампата в коридора, примигвате от светлината. И докато се върнете в леглото, сънят вече си е отишъл. Лежите, гледате тавана и започвате да мислите за всичко наведнъж. А след 2 часа – пак. Ако това ви се случва, искам да ви кажа нещо още сега, в първите секунди, преди да сте се отказали да ме слушате. Това не е нормална част от възрастта. Не е нещо, с което трябва да се примирите, защото сте на 60, на 70 или на 80. В огромна част от случаите за тези нощни ставания стои един тих дефицит. Едно вещество, което тялото ви е загубило бавно, за години, без да вдигне шум. И което може да се върне обратно с една лъжица храна вечер. Ще ви кажа коя е тази лъжица. Ще ви кажа и защо точно вечер, а не сутрин, защото това има значение, повярвайте ми, огромно значение. Но преди това трябва да разберете какво всъщност се случва в тялото ви нощем. Иначе лъжицата няма да ви помогне. И ще ви призная нещо още в началото. Години наред и аз казвах на хората това, което всички лекари казват. Не пийте вода след 7. Ограничете кафето. Вдигнете краката след обед. Съвети, които не са грешни, но които в много случаи не решават нищо. Идваха при мен същите хора след 3 месеца и казваха едно и също изречение. Докторе, не пия капка след 6, а пак ставам по 3 пъти. И тогава разбрах, че гледаме не където трябва. Гледаме мехура. А проблемът често изобщо не е в мехура. Нека ви обясня просто. През деня бъбреците ви работят на пълни обороти. Филтрират, отделят, пращат надолу. Вечер, когато си легнете, тялото трябва да превключи на друг режим. Има един хормон, казвам ви го на прост език. Един вътрешен сигнал, който през нощта нарежда на бъбреците да намалят производството. Да задържат течността. Да ви дадат 6-7 часа спокойствие. Това е механизъм, който имате по рождение. Всяко дете го има. Затова децата спят като къпани и не стават. С годините този сигнал отслабва. И знаете ли какво го отслабва най-много? Не възрастта сама по себе си, а липсата на едни много конкретни минерали, без които нервната ви система и бъбреците ви просто не могат да си говорят нормално. Единият от тях е магнезият. И сега ще ви кажа цифра, която трябва да чуете внимателно. По различни изследвания, около 60 до 70% от хората над 60 години не си набавят дори минималното количество магнезий на ден. 60 до 70%. Това не е рядко състояние. Това е мнозинството. Това е вашата съседка, вашият брат, вие самите, най-вероятно. И вие никога няма да усетите този дефицит директно. Няма да ви заболи. Няма да излезе обрив. Той се показва по други начини. Крампи в пръстците нощем, потрепване на клепача, вътрешно безпокойство вечер, сърце, което подскача без причина, запек, който не минава и, точно това ни интересува, мехур, който се държи като нервно дете. Свива се, когато не трябва. Изпраща сигнал за пълнота, когато вътре има съвсем малко. Ето това е ключът, който повечето хора пропускат. Много от нощните ставания не са защото мехурът е пълен, а защото мехурът е раздразнен. Отивате до тоалетната, а излиза съвсем малко. Познато ли ви е? Ако кимате в момента, значи говорим точно за вас. Задръжте тази мисъл. Ще се върна към нея, защото от нея проистича най-практичното нещо, което ще чуете днес. Спомням си една жена, беше на 72. Дойде при мен не заради тоалетната. Дойде, защото се страхуваше, че губи ума си. Така ми каза. Докторе, забравям думи, не мога да се съсредоточа. Чета един ред 3 пъти. Беше убедена, че започва нещо страшно. И трепереше, докато го казваше. Разпитах я подробно. И накрая стигнахме до съня. Оказа се, че от близо 2 години става по 4 пъти на нощ. 4. Тоест, реално не беше спала повече от час и половина непрекъснато от 2 години насам. Никой мозък не издържа на това. Никой. Паметта й не беше болна. Паметта й беше изтощена. И тя дори не смяташе за нужно да ми го спомене, защото, цитирам, това е от възрастта. Ето колко скъпо ни излиза това примирение. Работихме няколко месеца. Промени вечерния си режим, промени какво яде вечер, добави точно това, за което ще ви разкажа. След 2 месеца ставаше поведнъж. След 4 понякога изкарваше цялата нощ. И паметта й се върна. Не защото сме лекували паметта, а защото сме й върнали съня. Сега обещаната лъжица. Става дума за тиквени семки. Обикновени, сурови, необелени или обелени, но задължително непечени и несолени. Една пълна лъжица, около час преди лягане,
изядена бавно, добре сдъвкана. Знам какво си мислите. Толкова просто. Да, толкова просто. И точно за това никой не му обръща внимание, защото няма кутия, няма реклама, няма нищо внушително в едни семки. Но чуйте защо точно те. Тиквените семки са едно от най-концентрираните естествени неща, които можете да сложите в устата си, когато става дума за магнезии. Една шепа покрива сериозна част от дневната ви нужда. Второ, те съдържат едно вещество, от което тялото ви прави хормона на съня. Тоест, вие не просто внасяте минерал, вие давате на организма суровината, от която сам да си направи спокойствието. Трето, и това е моята любима част, в тиквените семки има вещества, които традиционно се използват от векове, точно при проблеми с уринирането, при мъже в напреднала възраст. Не случайно, не от суеверие, има основание. Ето защо вечер, а не сутрин. Магнезият действа успокояващо на нервите и на гладката мускулатура, т.е. на мускула на мехура. Ако го приемете сутрин, до вечерта голяма част от ефекта се разсейва. Ако го приемете час преди лягане, вие влизате в нощта с отпуснат мехур и с успокоена нервна система. Мехурът престава да ви лъже, че е пълен. Една лъжица. Всяка вечер. Бавно. И тук трябва да ви предупредя за нещо, за да не се разочаровате. Това не действа за една нощ. Няма да заспите днес и утре да станете отпочинали като на 20. Магнезият се натрупва бавно в тъканите. Първите промени идват след 10-12 дни. Истинската разлика – след месец и половина, 2. Хората се отказват на петия ден и казват, че не работи. Не работи, защото не сте му дали време. Тялото ви е трупало този дефицит 15 години. Дайте му 2 месеца. Но има един момент, за който почти никой не говори. И без него, семките ще ви помогнат наполовина. Ще стигна и до него, само ми дайте още малко време. Първо трябва да си изчистим нещо от пътя, защото иначе ще си навредите с добри намерения. Става дума за водата. Най-често срещаният съвет е: не пийте нищо след 6 вечерта. И най-често срещаната грешка е точно този съвет, изпълнен буквално. Какво прави човек, когато се страхува от нощните ставания? Спира да пие. Не само вечер, той започва да пие по-малко през целия ден от предпазливост. И се получава нещо парадоксално. Урината става концентрирана, гъста, дразнеща. А концентрираната урина дразни стената на мехура още повече и той се свива още по-често. Вие ставате повече пъти, не по-малко, и всеки път излиза на перстък. Ето какво трябва да правите вместо това. Пийте нормално, дори щедро, до около 5 часа след обед. След това постепенно намалявайте. Вечерята с малко течност. И последната чаша, около 2 часа преди лягане, малка. Не прекъсване, разпределяне. Има и още нещо, което ще ви прозвучи странно. Ако имате отоци по глезените вечер, ако като си свалите чорапа, остава следа, вие имате скрит резервоар течност в краката. Легнете ли, гравитацията пуска тази течност обратно в кръвообращението и бъбреците трябва да я обработят. Точно нощем. Оттам и ставанията. Затова, след обед, някъде между 4 и 6, легнете за 20 минути с вдигнати крака. Възглавница под пръстците, не под петите. 20 минути. Ще накарате тази течност да се изхвърли, докато сте будни, а не в 3 през нощта. Само това само по себе си, при някои хора маха едно ставане на нощ. Ако до тук ви е било полезно, направете ми една малка услуга. Натиснете палеца под видеото. Правя тези разговори за хора, които никой не изслушва до край в кабинета, защото времето не стига. Вашият палец е това, което ги показва на още някой, който точно в момента лежи буден и се пита защо. Сега за момента, който обещах. Магнезият не работи сам. Той има един партньор и един враг. Партньорът е калият. Калият и магнезият се държат за ръка, ако единият липсва, другият не се задържа в клетките, колкото и да приемате. Затова заедно с тиквените семки ви трябват и източниците на калий. Печен картоф с кората, варен боб, зелени листни зеленчуци, сушени кайсии, домати. Обикновени неща от пазара, нищо екзотично. А врагът е солта. И тук трябва да ви кажа истината без заобикалки. Не толкова солницата на масата. Врагът е скритата сол, в колбасите, в саламурените сирена, в готовите бульони на купчета, в консервите, в белия хляб дори. Всяка вечеря с солено сирене или наденица означава, че през нощта тялото ви ще трябва да изхвърли този излишък. И ще ви събуди, за да го направи. Вечерята решава нощта. Запомнете това изречение. Вечерята решава нощта. Затова не соленото сирене вечер. Не супата от купче. Не туршията, колкото и да я обичате. Оставете ги за обед, там са безобидни. Вечер, нещо леко, топло, несолено,
Поне 2 часа преди лягане. И тук идва другата половина от този момент, за която говорех. Има 3 напитки, които хората пият вечер с чувството, че си помагат, а всъщност си вредят. Първата е чаят от билки за отслабване или за ханосмилане. Много от тях са с изразено пикочугонно действие. Пиете го в 8:30, а в 1 през нощта сте на крак. Втората е зеленият чай. Хората са убедени, че е безобиден, защото е зелен и здравословен. В него има кофеин. По-малко отколкото в кафето, но има. И той е достатъчен, за да разбие първия ви дълбок цикъл сън. Третата ще ви изненада най-много. Чашата ракия или вино преди лягане. Знам. Помага да заспите. Заспивате наистина, и то бързо. Но алкохолът прави точно обратното на онзи вътрешен сигнал, за който ви говорих в началото. Той го изключва. Тоест, вие сам изключвате нощната спирачка на бъбреците си. Заспивате за 40 минути и после ставате 3 пъти. Това не е сън, това е серия от припадъци с прекъсвания. Ако имате навик да пивате нещо вечер, не ви казвам да го спрете завинаги. Казвам ви да го пробвате 2 седмици без него и да си водите бележка колко пъти сте станали. Тялото ви ще ви даде отговора по-убедително, отколкото аз бих могъл. Помня един мъж на около 68. Здрав, як, работил е физически цял живот. Дойде при мен ядосан, не притеснен, а точно ядосан. Каза ми: докторе, аз съм копал по цял ден, вдигал съм чували, а сега не мога да изкарам една нощ, без да стана като бебе. Оказа се, че всяка вечер пиеше по 2 ракии. Не защото беше пияница, това беше ритуал от 40 години. Вечеряше с саламурено сирене и лютеница, пиеше 2 си ракии и си лягаше. Не му забраних нищо. Помолих го само за едно. 21 дни. Смени сиренето с нещо друго. Ракията остави за обедната почивка в събота, изяж по 1 лъжица тиквени семки вечер и си записвай колко пъти ставаш. Върна се след 3 седмици. От 3 пъти на 1. И първото нещо, което ми каза, не беше за тоалетната. Каза ми: сутрин ставам и не ме боли гърбът. Разбира се, че няма да го боли. Дълбокият сън е моментът, в който тялото прави ремонта си. Няма ли дълбок сън, няма ремонт. Хората мислят, че сънят е почивка. Не, сънят е строителна площадка. Нощем се възстановяват ставите, изчиства се мозъкът, подрежда се паметта, регулира се кръвното. Всяко ваше нощно ставане е като да спрете строителите по средата и да ги пратите да започнат от начало. И понеже споменах кръвното, това е нещото, което най-много ме тревожи във всичко това и за това го оставих за тази част. При човек, който спи нормално, кръвното налягане пада нощем. Това е естествено, така трябва. Сърцето и съдовете получават няколко часа облегчение. При човек, който става по 3 пъти, това нощно спадане не се случва пълноценно. Тоест, сърцето ви работи под налягане 24 часа в денонощието, без пауза, година след година. Затова нощните ставания не са дребно неудобство. Затова не ги подминавайте с онова уморено махване с ръка и с думите на моите години. И има още нещо, за което трябва да ви кажа честно, защото не съм тук да ви продавам семки. Ако ставането е започнало рязко, не постепенно за години, а изведнъж, за няколко седмици, това е различен разговор. Ако имате парене, ако урината е мътна или с необичаен мирис, ако има болка ниско в корема, ако сте отслабнали без причина, ако страшно ви е жален постоянно през деня, това не са неща за семки и вдигнати крака. Това са неща, които изискват изследване. Няколко прости изследвания, кръв и урина, нищо страшно и нищо скъпо. Направете ги. Не за да се плашите, а точно обратното, за да спрете да се плашите. Но ако ставането е дошло бавно, години наред, малко по малко, ако няма болка и няма парене, тогава сме там, където ви описах. Тогава говорим за дефицит, за навици и за вечер. Сега ще ви дам вечерния ред, който давам на всички. Простичък. Запишете си го или го запомнете, не е сложен. След 5 следобед намалявате течностите постепенно, но не ги спирате рязко. Между 4 и 6, 20 минути с вдигнати крака. Вечерята – лека, несолена, поне 2 часа преди лягане. Без саламурено сирене, без колбаси, без консерви. Час преди лягане – 1 лъжица сурови тиквени семки, изядени бавно, добре сдъвкани. Може с малко топла вода. И последно, най-подценяваното. Преди да си легнете, отидете до тоалетната 2 пъти. Не 1. Отивате, връщате се, изчаквате 5 минути, миете си зъбите и отивате пак. Втория път почти винаги излиза още. Мехурът ви не се изпразва напълно от първия път, това е особеност, която идва с годините. Тези 5 минути ви спестяват едно ставане в 2 часа. 5 минути. Ето, това е. Няма нищо повече. Няма таен продукт, няма скъпа процедура. Има лъжица, има вечеря, има 20 минути с вдигнати крака
и има 2 отивания вместо 1. И сега обещанието от началото. Казах ви, че зад нощните ставания стои един тик дефицит и че ще ви кажа коя е лъжицата и защо вечер. Казах ви и защо не трябва да се примирявате. Мисля, че си изпълних обещанието до край. Но ще ви оставя с нещо, което смятам за по-важно от всичко изброено. През всичките си години съм забелязал една тъжна закономерност. Хората над 60 спират да се оплакват. Не защото им е добре, а защото са решили, че оплакването е неприлично, че натоварват другите, че така е редно на тяхната възраст. И започват мълчаливо да отрязват от живота си парче по парче. Първо спират да пият вода вечер. После спират да излизат след обед, за да не се налага да търсят тоалетна. После отказват поканата за сватбата на внучката, защото пътят е дълъг. После спират да остават на гости до късно. И един ден се оказва, че животът им се е свил до един апартамент и една нощ, разкъсана на 4 парчета. А всичко това е започнало от нещо, което се решава с лъжица семки и с това да наядете солено вечер. Не отрязвайте от живота си, отрежете от солта. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се. Не заради мен. Заради това, че следващия път, когато ви обхване тревога за нещо в тялото ви, да имате къде да чуете спокоен глас, който не ви плаши и не ви продава нищо. А ако познавате човек, който всяка нощ става по няколко пъти и мълчи за това, пратете му този разговор. Може да не ви каже нищо, но след месец ще спи. И запомнете последното. Умората, която усещате сутрин, не е възрастта ви. Възрастта не боли. Възрастта не мъгли главата. Умората е сметката за 4-те ви прекъснати нощи. И тази сметка може да бъде платена обратно. Дайте си 2 месеца. Една лъжица вечер, лека вечеря, вдигнати крака, 2 отивания преди сън. И една сутрин ще отворите очи, ще погледнете часовника и ще видите, че е 6:30 и ще осъзнаете, че не сте ставали нито веднъж. Тази сутрин ще си я спомняте. Обещавам ви.